Здравейте и добре дошли в моя канал Knitting Kitty. Днес ще ви покажа как да си изплетете това сладко кученце ключодържател. Създадох схемата преди време и въпреки това все още не ми омръзва да го плета. Идеално е за подарък за любителите на кучета, а и не само. Използвала съм прежди Alize Cotton Gold и Yarn Art Jeans в оранжево, кафяво и бежово. От Alize Cotton Gold съм използвала кафявото, тъмнокафявото и бежевото, а от Yarn Art Jeans е оранжевото. Също така съм използвала и 2,5 мм кука за плетене. Вие, разбира се, може да използвате и други комбинации от цветове и от прежди, но имайте предвид, че ако използвате по-дебела или съответно по-тънка прежда, ще има и промяна в размера на кученцето. В моя случай той излезе около 8 см на височина, като аз плета малко по-стегнато. Но тези 8 см са идеални за ключодържател. Нека да видим и останалите материали, от които ще имаме нужда, и може да започваме. Първо ще изплетем главата. Ще използваме прежда в бежово и в оранжево. Започваме с бежовия цвят. Правим си магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За ред 2 трябва да изплетем по една надавка във всеки един от предишните 6 ниски пълнежа. Общо ще имаме 12 бримки. За ред 3 плетем един нисък пълнеж в първата бримка. След това в следващата изплитаме една надавка и така повтаряме до края на реда. Един нисък пълнеж и в следващата бримка изплитаме една надавка. Общо в края на реда трябва да имаме 18 бримки. Продължаваме да надаваме с бримките. За ред 4 плетем нисък пълнеж в първите две бримки. След това изплитаме една надавка. Повтаряме 2 ниски пълнежа, след което плетем една надавка. И така до края на реда и докато имаме 24 бримки. За ред 5 плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки. След това изплитаме в следващата бримка една надавка. И повтаряме 3 ниски пълнежа, след което в следващата бримка изплитаме една надавка. Така до края на реда и докато имаме общо 30 бримки. Последен ред, в който плетем надавки. Плетем нисък пълнеж в първите 4 бримки и след това в следващата бримка изплитаме една надавка. Повтаряме 4 ниски пълнежа и след това в следващата бримка една надавка. Така до края на реда и докато имаме общо 36 бримки. Следват 4 реда без надавки. Плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Сменяме бежовия с оранжев цвят и продължаваме да плетем.
Изплитаме още 4 реда, в които плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. И така стигаме до ред 15, който трябва да започнем да плетем свивки. Плетем нисък пълнеж в първите 4 бримки. След това правим една свивка. Повтаряме 4 ниски пълнежа и след тях правим една свивка. Така до края на реда и докато имаме общо 30 бримки. Следват 2 реда, в които не плетем свивки. Плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Започваме да пълним главата с малко пълнеж. Ред 18. Плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки, след което правим една свивка. Повтаряме 3 ниски пълнежа и след това правим една свивка. Така до края на реда и докато имаме общо 24 бримки. За следващия ред 19 плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Ред 20. Плетем нисък пълнеж в първите 2 бримки. След това правим една свивка. Повтаряме 2 ниски пълнежа, след което правим свивка. И така до края на реда и докато имаме общо 18 бримки. Добавяме още пълнеж, така че главата да е много добре напълнена. Стигаме до ред 21. Плетем един нисък пълнеж в първата бримка, след което правим една свивка. И повтаряме един нисък пълнеж и след това плетем една свивка. Така до края на реда и докато имаме общо 12 бримки. Стигнахме до последния 22 ред. За него изплитаме само 2 свивки, след което плетем една залепена бримка и оставаме малко по-дълъг конец.
помощта на игла, аз използвам игла с тъп връх и конеца, който оставихме, промушваме този конец само през предната част на бримките, като междувременно ги затягаме, така че да затворим дупчицата, която имахме. Накрая правим възел и скриваме конеца вътре в главата. Следва да изплетем тялото на нашето кученце. Този път ще използваме само оранжев цвят. Започваме, като повтаряме същите стъпки, които направихме и за главата, от ред 1 до ред 5. Правим си магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За следващия ред плетем по една надавка във всеки един от тези 6 ниски пълнежа. За ред 3 започваме да плетем надавки. В първата бримка изплитаме един нисък пълнеж, след това изплитаме една надавка. Един нисък пълнеж, една надавка. И така до края на реда и докато имаме 18 бримки. За ред 4 плетем нисък пълнеж в първите 2 бримки, след това изплитаме една надавка. 2 ниски пълнежа и след това една надавка. И така до края на реда. И за ред 5 плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки, след това изплитаме една надавка. 3 ниски пълнежа и след това една надавка в следваща бримка. Повтаряме до края на реда и докато имаме 30 бримки общо. Следват 3 реда, в които не плетем надавки. Плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. От ред 9 започваме да правим свивките. Плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки. След това изплитаме една свивка. Повтаряме 3 ниски пълнежа и след това една свивка. И така до края на реда и докато имаме 24 бримки. Следващия ред плетем нисък пълнеж във всяка една от бримките на предишния ред. За ред 11 плетем нисък пълнеж в първите 2 бримки. След това изплитаме една свивка. Повтаряме 2 ниски пълнежа, след това една свивка. И така до края на реда и докато имаме общо 18 бримки. За следващия ред, който е и последен, плетем нисък пълнеж във всяка една бримка на предишния ред. Т.е. пак трябва да имаме 18 бримки. След това изплитаме една залепена бримка и оставяме дълъг конец, с който след това ще зашием главата и тялото. За да довършим тялото, остава само да го напълним много добре. Сега ще изплетем и нослето. За нослето ще използваме тъмно кафява прежда. Този път няма да плетем в кръг, както до сега, а ще плетем редички. Тъй като тъмната прежда се вижда по-трудно, за видеоурока аз ще използвам светло-синя, така бримките се виждат по-добре. За първи ред изплитаме 2 синджир бримки. След това плетем една надавка в първата бримка. Изплитаме още една синджир бримка и обръщаме. За втори ред плетем един нисък пълнеж в първата бримка, след това изплитаме една надавка в следващата бримка. Изплитаме една синджир бримка и обръщаме отново. Трети ред. Плетем нисък пълнеж в първите 2 бримки. След това изплитаме една надавка, след това изплитаме една синджир бримка и обръщаме. Четвърти ред.
Плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки. След това изплитаме една наддавка в следващата бримка, изплитаме една синджир бримка и обръщаме. Пети последен ред. Плетем нисък пълнеж в първите 4 бримки. След това в следващата изплитаме една наддавка. За да завършим нослето, изплитаме нисък пълнеж около цялото носле, като плетем по 2 ниски пълнежа във всяко едно ъгълче на триъгълника, което представлява нашето носле. Завършваме с една залепена бримка и оставяме по-дълъг конец, с който ще съшием нослето за главата, а също така и ще избродираме усмивката. Накрая с помощта на игла скриваме началната опашчица прежда, която ни е останала. Следващата стъпка е да изплетем ушите. Ще използваме тъмнокафява прежда, тъй като тъмнокафявият цвят трудно се вижда. Аз ще използвам светло син, за да могат да се виждат по-добре бримките. Повтаряме същите стъпки, които направихме за главата и за тялото от ред номер 1 до ред номер 4. В магически кръг изплитаме 6 ниски пълнежа. За следващия ред изплитаме по една наддавка във всеки един от тези 6 ниски пълнежа. За ред номер 3 плетем един нисък пълнеж, една наддавка, един нисък пълнеж, една наддавка. Така до края на реда и докато имаме 18 бримки. И за ред номер 4 плетем 2 ниски пълнежа, след това една наддавка. 2 ниски пълнежа, една наддавка до края на реда. Следват 2 реда, в които не плетем наддавки, плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Ред номер 7. Започваме да свиваме. Плетем 2 ниски пълнежа, след което правим една свивка. 2 ниски пълнежа, след това една свивка. И така до края на реда и докато имаме 18 бримки. След това отново изплитаме 2 реда, в които плетем само по един нисък пълнеж във всяка бримка. За ред номер 10 плетем нисък пълнеж в първите 4 бримки, след което правим свивка. И повтаряме 4 ниски пълнежа и след това една свивка. Така до края на реда и докато имаме общо 15 бримки. За следващия ред плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки, след което правим свивка. И повтаряме 3 ниски пълнежа, една свивка.
3 ниски пълнежа, една свивка до края на реда и докато имаме 12 бримки общо за целия ред. За последния 12 ред плетем нисък пълнеж в първите 2 бримки, след което правим една свивка и повтаряме 2 ниски пълнежа, една свивка. Повтаряме до края на реда и докато имаме общо 9 бримки. След това правим една залепена бримка и оставяме по-дълъг конец за шиене. За ушите не ползваме и не слагаме пълнеж. Сега е ред да изплетем и предните крачета. Ще използваме само бежова прежда. В магически кръг изплитаме 6 ниски пълнежа. За следващия ред плетем по една надавка във всеки един от тези 6 ниски пълнежа. Трети ред. Плетем един нисък пълнеж и след това плетем една надавка. Един нисък пълнеж и след това надавка. Повтаряме до края на реда и трябва да имаме общо 18 бримки. За четвърти ред плетем по един нисък пълнеж във всяка една бримка от предишния ред. За пети ред трябва да изплетем нисък пълнеж в първите 3 бримки. След това плетем 6 свивки една след друга и завършваме с нисък пълнеж последните 3 бримки. Общо трябва да имаме 12 бримки. За шести ред плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предишния ред. Правим една залепена бримка и оставяме дълъг конец за пришиване, след което трябва да напълним крачетата. Ред е сега да изплетем и задните крачета. Отново използваме прежда в бежов цвят и повтаряме същите стъпки, които направихме за главата и за тялото, както и за ушите, от ред 1 до ред 4. Започваме с магически кръг, в който изплитаме 6 ниски пълнежа. За следващия ред плетем по една надавка във всеки един от тези 6 ниски пълнежа. За ред 3 плетем един нисък пълнеж и една надавка в следващата бримка. Един нисък пълнеж и една надавка. Така до края на реда и докато имаме 18 бримки. И за ред 4 плетем 2 ниски пълнежа, след което плетем надавка. 2 ниски пълнежа и една надавка. Повтаряме тези стъпчици до края на реда и докато имаме общо 24 бримки. След това изплитаме един ред, в който плетем само нисък пълнеж във всяка една бримка от предишния ред. Т.е. пак трябва да имаме общо 24 бримки. Стигаме до ред 6. Тук трябва да изплетем нисък пълнеж в първите 6 бримки, след което правим 6 свивки една след друга и завършваме с нисък пълнеж в последните 6 бримки. Общо трябва да имаме 18 бримки.
За последния седми ред плетем нисък пълнеж в първите 3 бримки, след това правим 6 свивки, една след друга, след което плетем нисък пълнеж в последните 3 бримки. Общо трябва да имаме 12 бримки. Правим една залепена бримка и оставяме дълъг конец, който ще използваме за пришиване. След това пълним крачетата. И най-накрая ще изплетем и опашката на нашето кученце. Ще използваме прежда в тъмно кафяво. Започваме по вече познатия начин. Правим магически кръг и в него изплитаме 6 ниски пълнежа. За следващия ред плетем по една надавка във всеки един от тези 6 ниски пълнежа. За трети ред, който е и последен ред, просто плетем по един нисък пълнеж във всяка бримка от предния ред. Т.е. общо 12 бримки отново трябва да имаме. Правим една залепена бримка, оставяме дълъг конец и пълним съвсем малко опашката. Вече сме готови и може да започнем да сглобяваме и съшиваме частите на нашето кученце. Ще ни трябват кърфици, игла и ножица. Започваме с главата. С помощта на кърфици я прикрепяме за тялото. След това използваме конеца, който ни остана при плетенето на тялото, и с помощта на игла съшиваме двете части заедно. Продължаваме с ушите. Те трябва да се пришият приблизително между ред 16 и ред 19 на главата. Стремим се да са симетрично разположени с около 5-6 бримки разстояние между двете уши. Следващата стъпка е да зашием крачетата. Предните крачета са разположени приблизително между 9 и 14 ред на тялото, а задните между 6 и 13 ред. Преди да ги зашием напълно, е хубаво да пробваме дали кученцето стои стабилно. Продължаваме с нослето. Нослето го поставяме точно на последния ред от главата, който е изплетен с бежово. След като го зашием, не режем конеца веднага, а го използваме, за да избродираме и усмивката точно под нослето. Може да използваме и кърфици, за да си отбележим точно откъде трябва да избродираме усмивката. Последна ни остава опашчицата. Нея зашиваме в долната част на гърба. И сега ни остават още само няколко детайла, за да довършим нашето кученце. За очите ще използвам филц в бяло и черно и филц в червено за езичето. Отрежете две кръгчета в бяло с диаметър около 10 мм и две малки кръгчета в черно с диаметър 0,5 мм. Използвайки черен конец и игла, зашийте първо черните кръгчета върху белите, след което с бял конец и отново игла за шиене зашивате белите кръгове точно над нослето. Отрежете, като оформите малко езиче от червения филц и след това го зашийте точно под бродираната усмивка.
За да завършим нашето кученце, може да му изплетем, ако искате, и къишка. Много лесно. Избирате прежда по ваш избор. След това изплитате едно синджирче. Достатъчно дълго, за да покрие шията на кученцето, и след това с помощта на игла зашивате двата края на синджирчето около шията. А ако искате да го превърнете в ключодържател, просто може да добавите метална веришка или пък да изплетете такава веришка от прежда и сте готови. Надявам се, че моя видеоурок ви е харесал. До нови срещи!